Братя Мангасарян. Братя Мангасарян! Братя Мангасарян! Гати пълно, има ли? Ром, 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 Ромео и Джулия. Ром, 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 ром. Everybody roll! Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа? В главата ми е малко разпобедно. Искам само да ти кажа теролено. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа? В главата ми е малко разпобедно. Искам само да ти кажа теролено. Млад, силен, красив, здрав, богат, но много талантлив. О, аз съм млад, силен, красив, здрав, богат, здрав, богат. Хайде всички знаят. Добре, ще изпълним още едно парче. Довиждане! Дами и господа, благодаря ви! Ако останем още малко, ще трябва да си заредите за това. Пичове, благодаря ви на всички, които дойдохте. Бъдете живи и здрави и повече усмивки. Животът е много готин.